Добър вечер на всички. Дайте сигнали в чатовете, че чувате и виждате. И започваме. Малко закъсняхме днес, но няма нищо. За сметка на това ще гледаме да свършим по-рано. Така. Добре, и в другия чат. Чува ли се при вас? Чува се. Всичко е наред. Окей. Добре, започваме. По традиция ще започнем с еврото. Интересни ситуации в момента има на пазарите. Еврото на месечна графика постъпва според очакваното, което имахме, а именно да реагира на силното техническо ниво, в което се намира в момента. Така. Имаме още така половин месец да видим дали това в крайна сметка така и ще остане. На седмична графика, тук, ако на месечна графика беше обръщаща свещ, тук имаме фалшив пробив за сега и много силна реакция, която ако дори и така да се запази, т.е. да не става по-силна реакцията, това е един сериозен сигнал за възходящо движение. На дневна графика имаме отклонение от канала на дневния тренд, всичко изглежда много-много добре технически. Стои, тук имахме една трета точка под тази, този по-остър ъгъл на тренда. И сега цената се прибира обратно за корекция. На 4 часа вече имаме подход към обръщане. Тук миналия път този триъгълник, който гледахме, изглежда се получи. Я да видим. Ето тук сме били, когато сме били миналия път. И триъгълника, вижте колко точно, абсолютно точно е отработен от пазара. Така че еврото се държи добре. Въобще, така повечето валутни двойки в момента технически стоят хубаво. При швейцарския паунд имаме достигане до канала на тренда на месечна графика. Очакваме да има така нисходящо движение до края на месеца, но ще видим. Тук не правим препоръки, нали това си го знаете. Всеки сам за своя сметка решава дали да действа и как на пазарите. Ние само обменяме идеи. На седмична графика, тук след като се изпълни ето тази разчетна цел, очаквахме да има така корекция и именно това се случва през тази седмица. Това е свеща само началото на седмицата, така че реакцията за сега е значителна. На дневна графика тук тренд нямаме, имаме един възходящ импулс, нищо, което да кажем. На 4 часа имаме затваряне под линията на тренда и вероятно за обръщане ще видим как ще се развият нещата. При паунда на месечна графика също реакция от сериозни хоризонтални и диагонални технически нива. Именно както очаквахме миналата седмица. Седмичната графика не е толкова изразителна, тя стои още под сериозни диагонални нива на съпротива. На дневна графика виждаме корекция в дневния нисходящ тренд канал, който така очаквано миналата седмица именно това очаквахме да се случи. Така, тук този, аз не знам, тук такава линия не съм поставил, но сега ще поставя. Да се знае къде, докъде сме я докарали. Тук след този неправилен триъгълник се разви нов нисходящ тренд на 4 часа, който не даде нищо особено. Тук някои мислеха, че това е фигура, но в крайна сметка, каквото и да се мислили, то нямаше вход, така че това е за сега ситуацията при паунда. Тук пропуснах да кажа, че е нормално сега на тези обратни движения за настоящите трендове да имаме корективни, т.е. сега от тук по някаква така
от някакво ниво, може би от тук, да започне едно леко корективно движение до 50% на последния импулс, в случая 320 пипса. Така. Точно така. Японската йена, тя винаги има собствено движение, но тук за сега задържа на месечна графика. Имаме едно задържане, което е в този силен възходящ импулс и това е напълно в реда на нещата. В реда на нещата ще бъде да направи корекция до предишното ниво, техническо, което тук с около 500 пипса. Но ще видим дали ще се случи именно такова нещо. На седмична графика също силен възходящ импулс и задържане в миналата седмица. На дневна вече имаме един отработен двоен връх, даже супа от костенурки. Ето това е един флаг, който аз мисля, че казах, че не съм много сигурен, че ще се изпълни, но в крайна сметка нещата върват за сега, въпреки че е известен спад, все още сме на плюс, възможно е да се изпълни. На 4 часа този триъгъл, това не е триъгълник, това е двоен връх, той тук се изпълни, след това ето тук още един двоен връх, не особено правилен, но така или иначе и той си се получи, за да започне един нисходящ тренд канал, който така в момента можем да кажем, че се намира на трета точка по тренда, а канала вероятно изглежда именно по този начин. Малко по-сложна ситуация от приемата, отколкото до сега разглежданите двойки. Така, сега това е Канада. Канада също реагира според очакванията, нещо, което рядко се получава, но ето тук, мисля, че говорихме за миналата седмица, сега не знам, ако искате, може да върнете видеото, но мисля, че говорихме за глава и рамене, която очаквах да не се получи. За сега има пробив по главата и раменете. Аз не бих се хвърлял тук, но пробива си е на лице. Главата и раменете не е особено добра. Има и тук трета точка, която се изпълни на тейк профите, но може би сега е време вече за някаква корекция, някакво нисходящо движение по-скоро. На седмична графика ето тук така сериозна ситуация за обръщане на тренда. Даже имаме, за съжаление, тук един отворен двоен връх, който даже е добре оформен, пробит, но след това върна тук, за да доизкара. Това е от миналата седмица, което говорихме вече. На дневна графика тук имаме трета точка. Сега на тази трета точка, ако се смята, че е коректна, напълно възможно е да се изпълни тази трета точка и тогава да обърне дневния тренд. Ще видим. На 4 часа вече тренда е нисходящ. Може да се каже, че тренда е нисходящ, започнал с този двоен връх и суп от костенурки и нещата се развиват добре в това нисходящо движение. Може би, ето така изглежда в момента, малко тънко идва, но добре, мисля, че е приемливо. Така, стигаме до Австралия. На месечна графика, ето я, същата реакция, за която говорихме, същата глава и рамене, която тук няма пробив обаче, а мисля, че тук за тук говорихме. Както и да е, все още нямаме пробив, аз очаквам и да не се получи до края на месеца, но фигурата е формирана, ще наблюдаваме да видим. Цената се намира на ключови технически, диагонални и хоризонтални нива на подкрепа. Очакваме реакция от блъсна на тях в възходяща посока, която още не е на лице. Ще наблюдаваме за такова действие. Тук щеше да стане много хубав клин. То тук веднъж вече се е получил този клин. Ето го на Take Profit 1 се изпълни. Но да се задълбочи клина, ето този, ако не беше излизането тук нагоре. Така че тук просто наблюдаваме сега реакцията и да видим как ще затвори. Много интересно ще бъде да видим как ще затвори седмичната свещ. Оттам ще
дойде някакво така известие дали ще продължи нисходящото движение или ще имаме промяна на тренда. На дневна графика тренда е също нисходящ, много добре структуриран. В момента цената днес се връща на първата линия на канала. Това, което е напълно очаквано технически да се случи. Въобще пазарите последната седмица, две ни дават добри възможности за прогнозируемост. Тук на дневна графика сега много по-лесно ще се образува някаква трендообръщаща фигура, но разбира се, по-вероятно е винаги по-вероятно е тренда да продължи, но време е, мисля, че е време за някакво обръщане, което предстои да стане. Все още сме далече от това, но има някакви така вариации по темата. Това е и сериозното техническо ниво. Ако затворим под това ниво, по-скоро ще очакваме продължение на нисходящото движение. Ако затворим над него, ще очакваме обръщане на тренда. Стигаме до 4-часовата графика. Тук, за съжаление, това не се получи много добре като глава и рамене. Не, че не може да се вземе. Може. Някои даже го и взеха. И тук също нямаме още образуван хубав възходящ тренд. Така, но сякаш обръща за сега. Ще видим. На Нова Зеландия на месечна графика наблюдаваме същата реакция. Тук е малко по-вяла. Тук тренда е по-изразен нисходящия. Това е тук като някакъв диамант стои, но много така. Добре, може да се търси диамант, но малко е такъв един месечен диамант, който е под условия. Но както и да е, седмичната графика тук сериозен нисходящ импулс, тази седмица имаме реакция по него, обратна на дневна граница, на дневна графика. Тук е достигната границата на втората линия на канала. И сега коригира от него, също тренда остава да е нисходящ. Ясно изразен нисходящ тренд. Така че все още на по-малките графики може да очакваме да търсим някакви входове за продажби. Без това да е препоръка на 4 часа, нямаме нищо. Стигаме до златото. Миналия път говорихме за това, че според мен не е довършен този триъгълник. Ето, че сега имаме известно връщане тук от пробива, който беше в началото на месеца. Тук на седмична графика е така по-ясно изразено как хубаво е стъпила тази свещ на този диагонал. И сега остава да видим продължение възходящо. Сега, тук сме в триъгълник и имаме сериозни реакции от тези нива тук отгоре. А пък на седмична имаме сериозен, много силен ето този диагонал, възходящ. И очаквам да се развият нещата възходящо. Тук вече ще бъде доста по-лесно от основните валутни двойки, защото просто трябва да видим продължение на движенията, възходящите като реакция от този основен диагонал. На дневна графика тренда е изключително нисходящ, така я сякаш ми е мръднала линията. Да оправим. Да, линията на канала не е много ясно къде трябва да бъде, вероятно ето тук. И чакаме да видим какво ще стане. Сериозни обръщащи формации на японските свещи, но ето сега днешната показва, че цената все пак е затворена в тази тясна консолидация. Ще видим дали няма да се развие именно това, да консолидира тук в тези две линии. На 4 часа тренда е нисходящ. Имаме за пореден път отблъскване тук преди няколко часа от линията на тренда, много силен тренд. И за сега тренда е нисходящ, като е възможно да се получи обръщане. Ще видим, ето тук да дойде нещо като глава и рамене или друго. И това да ни даде възможност за
сделки на покупка. При среброто същото се получава, това което очаквахме е реакция от това ниво тук до предишното ниво, т.е. да запазим очертанията на ето тази консолидация, каквато и да е тя. Сега може някой като клин да я вземе, но за сега сме именно в рамките на все още тази консолидация, която още не е пробита. На седмична, не е пробита. Сега тук въпросът вече е до терминология, колега, какво наричаме пробив на техническо ниво и няма как да си го изясним в момента. Може в индивидуален разговор да си изясним термините, кой какво нарича пробив на техническо ниво. Но за мен е, тук няма пробив на фигурата. Добре, на седмична графика сме също в рамките на тази структура. Тук вече имаме пробив, но да видим дали няма да се окаже фалшив. Този пробив на дневна графика, остър нисходящ тренд в момента на трета точка по тренда, тя даже е подмината. Ще очакваме да има реакция тук от това движение в нисходяща посока и евентуално формиране на трендообръщаща техническа фигура. На 4 часа тренда е все още нисходящ, пробит. Тук идеални условия за образуване на второ рамо по глава и рамене. За съжаление, тук един възходящ тренд все още не можем да направим и не бива да търсим там такова нещо. Добре, сега тук се получиха интересни неща. При евро-йена, това е евро-турска лира, дайте само да погледнем набързо. Да, на дневната графика тук нещата се развиват вече възходящо. Това днес става, иначе доста дълго време се задържахме, даже малко надолу стигнахме от това ниво. Но нещата се развиват именно според очакванията. Възходящ тренд, доколкото може да говорим за тренд, но така или иначе, нормално днес цената, в крайна сметка, така всичко си идва на място за сега, тъй като тази свещ още не е затворила. Сега евро-йена е много интересна тук ситуацията и затова искам да я коментирам. Имаше много въпроси от колеги. Месечната графика тренда е възходящ. Ето така. Това сега не е толкова важно. Линията на канала, седмичната, имаме силен възходящ импулс. На дневна имаме, това сега съвсем спокойно като глава и рамене, но вече е минало. Да видим дали е изпълнено обаче. Не, аз това не съм го търгувал, за съжаление, може би. Не е изпълнено още, има още какво да се желае, за да се изпълни. И също сега тук за трета точка можем да мислим съвсем спокойно. Каква е целта на фигурата? Грубо ще я определим, просто как да я видим? Нещо е такова ли как? Не, ето така някъде. Хайде малко по-точно, нека да бъде все пак. Ето я. Някой също може да каже, че тук е изпълнено, тъй като имаме сериозно техническо ниво тук. Но аз си мисля, че може още малко. Или поне да се засуетим тук, да се върнем на тези нива, за да може тези, които не са успели да затворят, да приберат или да преместят стопове. На 4 часа нищо интересно. При паунтиена е по-интересна ситуацията. На месечна графика възходящ тренд, на седмична възходящ тренд, ясно изразен. И на дневна именно глава и рамене, за която говорихме миналия път или пък споменах в клуба, не знам, в клуба със сигурност споменах, тя още не е изпълнена, стигна до половината някъде и след това коригира, за да може, както си му е реда, да се вземе и трета точка и да си тръгне нисходящия тренд както трябва. Не е гаранция, разбира се, и не е препоръка, но това е което виждаме. Добре, мисля тук да приключим. Знам, че имате въпроси. Ох, това
Евроавстралия, ето го. Аз нищо тук. Да, добре, тук някакви, нали, неща, нали, някой, който желае да рискува малко повече или да не е абсолютно точен, може да търгува този възходящ тренд. Няма да е лошо да го направи, но и който иска. Но аз тук се въздържам. Добре. Съвсем бегал поглед, хайде да хвърлим на другата група, която наблюдаваме. Просто да фиксираме как се развиват нещата. Това е... На коя графика? Да. Ще да кажа какво става тук. Чакайте да погледна само, че тук има някакъв сериозен спад в последните часове и аз имам едни сделки да видя какво е станало, но докато... Не, само да погледна, само секунда. Добре, за сега нещата са добре. Както и да е, тук имаме сериозно така възходящо движение, т.е. повишение при цената на петрола и сякаш се е задействал, ето това, то отдавна се е задействал, но е потвърдено, тук и третата точка, ето тук по възходящия, новия възходящ тренд, и ето тук глава и рамене, които има да се доизпълняват. Добре. Биткоина задържа за сега на тези нива. Ами има вероятност да се задържи, има вероятност и да не се задържи. Индексите в корекция на нисходящото движение. Еми това е, това е. Няма друго какво толкова да коментирам. Добре, ами не, няма да се връщаме назад, това го говорихме, ще гледате записа, ако живот и здраве този запис се е получил, ще го гледате на запис. Ако пък нещо имате сериозни проблеми, пишете ми, ще ви отговоря, когато мога. Окей, това е. Приятна вечер, успешен трейдинг, чао до следващия път.